Господин Илич, облик от ЦСКА, който вероятно ще се хареса на, на феновете на отбора днес, но какво още можеше да направите, за да стигнете и до точките в мача? Игра е начин, който си е навиачима се стрижа тази осместа врата за това. Пе, я морам да кажем да е ово. Най-боли тъкмица ЦСКА, откъд съм я тренер. Искам да кажа, че това е най-добрият матч, който ЦСКА е изиграл, откакто аз съм тренер. Мислим да сме данас били без обзира на резултат боли противника от Лудогореца. Без значение от резултата, днес мисля, че играхме по-добре от Лудогорец. Али велики екипе, као што е Лудогорец, изтрпете неке одрежене притиски, а ми едноставно приемо голови с такви ситуации. Односно, ај да преведем боле. Мислим да е Лудогорец имал два шута на гол, тако и три дао два гола. Може даже три могу. Ми сме имали 6-7, ајде не кажем 5-6, озбилних шанси нисмо постигли гола. Ако треба да обобщим, Лудогорец от 2-3 удара към нашата врата кара 2 гола. Ние създавахме 6-7 чисти положения, от които успяхме да вкараме само веднъж. Но все пак големите отбори, като Лудогорец също е един от тях, успяват да се справят с тези положения, които са под натиск и да стигнат до победата, а ние получихме гол. Може би се получи така, че ЦСКА игра много по-добре след гола на Матиас Тисера. Какво се промени? Играли се много более по-същество. По-същество сте привели победа. Що се промени и по-същество? Я данас цяла утъкмица мислим да е ЦСКА отиграл на неком ниво, на коме трябва да игра стал. Мисля, че през цялото време играхме на ниво, на което постоянно трябва да играем. Моря да похвалим све мои играчи, едноставно, защото дали си максимум и да едноставно знам да им е пораз тежко пао, ali ако настаимо овако да играмо, onda ćemo едноставно, то ćemo се вратити. Искам да поздравя всички мои футболисти. Знам, че им е тежко след тази загуба, но съм сигурен, че ако продължаваме да играем по този начин, победите ще се върнат. След матч срещу Левски имахте забележка към агресията и настройката на вашите футболисти. Как успяхте да намерите правилния начин да ги да бъдат по-агресивните днес, вие като треньор конкретно? После пораза от Левскок, ние сте били задоволни от агресия. Това се промени. Добро. Едино, много агресивно да радимо тимски ствари, онда можемо да парираме екипема као што е Лудогорец, едноставно, и Левски. Чим то не радимо, онда имамо проблем. Когато играем като отбор, като едно цяло, можем да се противопоставим на отбори като Лудогорец и Левски. Когато не го правим, не се получава. Какво доведе до избора ви да играете днес с трима централни защитници? Добро, ми пробамо нещо. Да, аз се много не бавим том формация. Мене е битно да нанадим екипу, която може да изнесе оно, което аз захтевам. Въобще не е битно дали с 3 позади, с 4. Данес е ово изгледало доста добро. Целокупна екипа е играла доста добро. Опитваме различни неща. Аз не се страхувам от това да променяме нещата в движение. Да, днес играхме с трима отзад. Мисля, че много добре се справихме и изобщо като цяло както стояхме. Какво е значението на днешното поражение за по-дългосрочните планове на ЦСКА в класирането най-вече? Това значи да имаме пораз. Па и свакък пораз да се учи. Аз понавлям по-ново, много че играчима бити тежко, ер пос овакви утъкмице да изгубиш, то они ће тежко прихватити. Али едноставно, ово је једини пут и овакви игри ће сигурно у народном периоду донети резултати. От загубите треба да се учим. Аз знам, че футболистите, отново казвам, на футболистите ще им е трудно след тази загуба, но треба да се извлечем нужните поуки, защото само по този начин можем да растем. Ако наречем високопрофилен днешния матч, то как ще запазите мотивацията и за следващия, който е срещу не чак толкова претенциозен съперник? Как ще се чувате мотивацията за следващия? Па сама чиница да люди играю, да е ЦСКА клуб, кой тражи стална победа, то не треба нека додатна мотивация. Самия факт, че футболистите играят в ЦСКА, в такъв клуб, не би трябвало да имат нужда от друга мотивация. Воля би да сега, после утъкмице, кренемо неком узлазном путанјом, јер имамо и много тешки утъкмице, које нас очекују наредном периоду и пуна утъкмица. И једино са оваком борбеношћу и начином како смо данас играли, можемо да очекуваме добри резултати.
имамо още трудни мачове пред нас, но само с такава игра, с такава борбеност можем да очакваме добри резултати. Благодарим ви и пожелавам успех.